И здравейте хора, аз съм Радипи. Днес ще играем в Made Brawl Minecraft Party. Ето, това е звездичката и Minecraft Party. Тук да влезем на втора арена. Много е бъгаво, сигурно, защото тук има вече по 40 човека. Виждате, тая игра е, нали, да пресечеш пътя и докато е зелено. Иначе, когато стане на червено, ако продължиш да ходиш на червено, отиваш в края и започваш от начало. Whip out. На тая игра всички имаме безкрайна скорост и трябва да преминем през тези дупки. Ако стъпим на вълна или камък, продължаваме в началото. Добре, тук почти го минах. На второ място. Супер, на второ място. Плюс 20 монети. King of the Hill, тук събутаме. И който падне от арената, трябва да се качва пак нагоре, за да получи още една точка. Само когато си на бялата арена, тогава получаваш точка. Тук е хубаво, ако има ролбак, тогава е хубаво, защото те връща пак на бялото. И тази ме насочи мене да не отивам на арената. Добре, някой вече с по 30 точки, аз съм още с 10. Айде малко повече. Остават само 10 секунди до края на тази игра. Вече събрахме 20 точки. Да видим на кое място сме от 40 места на 30. Добре. Hot TNT. На тази игра това е като TNT Tag, само че тук има много, ама много по-малко време. И ако някой е до тебе, не избухваш. Добре, тук TNT-те са вече по много, защото там видяхме 37 човека, аз видях преди. Има ли някой тук зад мене? Не, добре. Вече можем да бягаме. Имаме позволение. Добре, останахме 10. Дано не гръмна толкова скоро. Не, гонят ли ме? Фил, не ме гонят. И вече ме гонят. Не. Добре. Приготви се да бъдеш тагнат. Който се иди там. За малко беше. Добре. И вече останахме двама. Гадното е, че тук не може да се види колко е време останало. Yes! Yes! Първо място. Супер! Шипшиар. Тази игра трябва да режеш овце. И колкото точки имаш от рязаните овце, печелиш. Могат да ти дадат по 6 точки най-много, могат да ти дадат по 2, по 3. Някои пък могат да ти дадат минус 50. Те са много гадни, ама добре, че се различават, те се сменят цветовете
И така се различават от някои други. И те са минус 50. Дайте сменим цветовете. Мани са от тук. 6 тончки. Yes. За малко беше. Добре. Взимаме тая, тук. Добре, остава малко. Една секунда. И 17-то място. Не е чак толкова зле. Smoke Monster. Добре, тая игра. Изобщо не съм добър на нея. Ще умра в първата секунда, както винаги. Освен ако не е това лесното. Има и много по-трудни от това. Никога не съм печелил тая игра и се съмнявам, че някога ще я спечеля. Не, знаех си, че е това, най-трудното. Тук е много гадно. Как само и тъйта убива. Добре, останаха двама. И... Добре. Може да ни стигне за още една Horse Race. Добре. Тук едва ли ще измина половината от пътя с тези всичките. Бе, хора, ви колко сте се набрали тук? Ще се сплескате най-накрая. Добре. Остава една минута, до тогава сигурно вече някой ще е минал. Със сигурност. И вече някой го мина, нали? Да, вече някой го мина. Да видим. Did end. Една от най-трудно лесните игри тук. Зависи каква територия си направил. Например, моята сега е доста мъничка. И паднах. Добре, останаха трима, вече колко бързо паднаха. Двама. И то спечели, вече знаем. И излезнем. Казах, излезнем. Добре. Надявам се да ви е харесало. Лайкнете го, ако ви е харесало. Ще напиша сървъра в описанието. Той не е български. Мисля, че хаковете са позволени. И до следващия клип.